Lele! Знаете къде бъд днес? А? Само да вземеш път. Абе, царство, бе! Па бабчичка си ваде. И ти плашеш си от ово? Гази се на травата, не? Гази. Браво. От това е вирус. Позди ли беше? Леле, ако не, ако не фане, ако фанеме ние се от тебе, ще оправим. Па ние дойдеме да те видим, брат. Ние гледаш колко да всакаме. Ти в Америка дойдеш, нека да не видиш. Мац! Аба, ние софа си я сакаме и си пад, викам, чекай. Сега ще те пратим софа. Не оляваме унатри. Старите са унатри, да сакаш и може да Джордж, Джордж, унатри ли? Да. А Сандра? Жива ли? Шуе? Живи си. Сей тук, сега. Тук ходим си. Леле шоу бао. Леле базен. Леле рай. Ще опереме? Бай, оба поглед. Софума! Софума, що ти обало, леле, що ти обало? Абе, да, че обака се поздравяме. Вие сте били позитивни, аз не смеям да се заразам от вас. Не сме ние позитивни. Еба, дойка. Ние сме, можем и кръв да даваме, сме, сме прилежани. Прилежани. Ако, направим позвой за тебе, одем, не от мене. Я не давам нищо, викам не, совчето, волно, нека се дете радува. Вамо. Две минути и одеме си. Да те, я, ако дам завет, да. Сам си тук, а? Що сам се отдачу? Не, бе, мислям, да ме, вика сам дойде. Вигнаго, вигнаго другар ти.